Здравейте и добре дошли в третия урок по химия на Quackster. В миналия урок научихме какво представлява ковалентната връзка, кога тя е проста или сложна, полярна или неполярна. Ако сте го пропуснали, можете да го гледате ето тук. А сега се настанете и приятно гледане. Елементите от първа А и втора А група имат съответно един или два електрона във външния си електронен слой. Те лесно отдават тези електрони и така достигат стабилна електронна конфигурация, като се превръщат в положителни иони. Числената стойност на заряда на иона е равна на броя на отдадените електрони. Обикновено електроните, отдадени от метала, се приемат от неметал, който се превръща в отрицателен ион и също достига завършен външен електронен слой. Положителните иони се наричат катиони, отрицателните се наричат аниони. Между противоположно заредените иони възниква електростатично привличане, при което се образува химична връзка, наречена ионна. Да дадем два примера с метали от първа и втора А група. Например, натрият е 11 номер в периодичната таблица. Има 2 електрона в първия и 8 електрона във втория електронен слой. Те са завършени. В третия има един електрон, който лесно се отдава. При отдаване, натриевият атом се превръща в положително зареден натриев ион. Магнезият е с 12 номер в периодичната таблица, съответно с 2 в първия, 8 във втория и 2 в третия електронен слой. Двата електрона във външния слой лесно се отдават. При отдаване магнезиевият атом се превръща в положително зареден магнезиев ион. Сега два примера с неметали. Кислородът е с пореден номер 8. Има 8 електрона, 2 в първия и 6 във втория електронен слой. Кислородният атом приема 2 електрона и се превръща в отрицателно зареден кислороден ион. Сега с хлор. Той е пореден номер 17, съответно 2 електрона в първия, 8 във втория и 7 електрона в третия електронен слой. Необходим е един до завършен електронен слой. Щом го приеме, се превръща в отрицателно зареден хлорен ион. Нека разгледаме съединението натриев хлорид или готварска сол. Сега ще получиш малко допълнителна информация от новия жител на гората. Понеже все още не сме достигнали целта от 100 абонати, няма да ти разкриваме кой е той. Абонирай се, за да го виждаш и в следващите видеа. А сега обратно към готварската сол или съединението натриев хлорид. Образуването на натриев хлорид е екзотермичен процес. Нека въведем този термин. Екзотермична реакция означава реакция, при която се отделя голямо количество топлина. В случая тя протича бурно с отделяне на енергия под формата на топлина и светлина. Реакцията се осъществява в хлорна среда, т.е. в присъствието на хлорен газ. Както вече знаем, атомът на натрий лесно дава един електрон, а атомът на хлор лесно приема един електрон. При този процес се осъществява прехвърляне на електрон от натрия към хлора. В резултат, натрият се превръща в положително зареден натриев ион, хлорът се превръща в отрицателно зареден хлорен ион. Между противоположно заредените иони възниква електростатично привличане, при което се образува ионна връзка и се получава стабилно съединение натриев хлорид. Това беше за днешния урок на тема ионна връзка. Оставете лайк или коментар, ако видеото ви е харесало. Също така се абонирайте, защото предстои да добавяме още много нови горски жители, които да ти помагат да учиш по-лесно по биология и химия. Не забравяйте да решите задачите след урока на quackster-learn.com. Пожелавам ви успех!